za Audi A4 2017 4 Sofia August 97 309 SS Nepraleski Kickboxer. Значи, когато взима коли, не сплаща, не ги плаща до край, без да му ги взимат. Кой си ги плаща? Сводник, ето го сводника, СВ. Аре, брек и стоп. Мръсни раце, чисти пари. Мръсни пари, чисти раце. Но опет ни нежни, нежни, нежни. Само за Сава, С, В, сводник. Това е моя брат. Писко, вертолета кема зойдере. Обаче Сашо, кара А4 2017-а. Кикбоксера, покажи малко. Работа, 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 добре, малко само. Да, кемал свой дене, дясна за ръка, това е човека. И за малки му брат, за Давид специално, който е в Испания. И аша е Сашо Оске, от кикбоксери, алам. Боксера, Сашо, кикбоксера, 2017-а, е тази машина, А4, няма по-красива в термаци от тея, няма, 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 няма и да има, няма и да има, айде Роска, Маша и Сашовски, хоу, хоу. Сашо, правя си душата, баща ми ми прави кефа. Пие гитаре, всичките душмани, пие гитаре и прави кефа на Сашо, на боксера. Фамилия боксиори, фамилия боксиори.